Здравейте! Как сте? Как се чувствате? Аз съм Румен Кръстев и вие гледате урок номер 6 от 28-дневното предизвикателство Нов живот чрез 28 урока за 28 дни. И така, какво беше заглавието на днешният урок? Ето го. Признавайте своите емоции, начинът по който се чувствате. Защо? Защото това е много важно за нас, за това, което се случва тук. На първо място, запомнете, че вашите емоции, че вашето емоционално състояние имат значение най-вече за вас, за това, което се случва с вас. И така, то силно зависи от физическото състояние на вашето тяло. От това дали сте гладни, дали сте жадни, дали се чувствате изплашени или пък разбирате за какво става дума. Освен това, вашето емоционално състояние силно зависи и от обстановката, в която се намирате. Например, ако седите в къщи и си пиете кафето и разговаряте с любимите си хора, или пък съвсем друго е, ако сте на изпит някакъв, или пък ако сте преживели някаква, или ако преживявате в момента някаква такава по-странна ситуация, например, виждате някаква катастрофа или пък някой го бият или нещо такова и начинът, по който се чувствате, разбирате, че силно зависи от това, което виждате, което се случва с вас и около вас. Какво друго? Че вашето емоционално състояние силно зависи от вашите мисли и от решенията, които сте взели. Тоест, говоря за осъзнати мисли или за някакви правила. Примерно, решили сте, че ще правите нещо и то се случва, тогава вие се чувствате по един начин, но ако се опитвате да го правите и то не се случва така, както искате, а става съвсем друго, тогава вие се чувствате по друг начин, тогава чувствате, че нещо хич не е наред, не е както трябва. Освен това, вашето емоционално състояние зависи и от някакви такива дълбоко вградени и неосъзнати правила, които вашите родители или други хора много отдавна са ви ги казали, вие сте ги запомнили и се съобразявате с тях подсъзнателно и вашето състояние може да силно да зависи от тях. Сега няма да давам примери, няма да се опитвам да давам примери за това. И така, за днешният урок имаме 3 задачи. Първо, запомнете и признайте, че вашето емоционално състояние съществува и че то е важно за вас. Второ, бъдете наясно, че то непрекъснато се променя и затова ние трябва да му обръщаме внимание и да приемаме неговото послание такова, каквото е. Добре е да разбираме, че нашите емоционални реакции, начинът по който реагираме веднага заради него, силно зависят от него и нашите обмислени реакции, т.е. това, което понякога решаваме да направим след малко или след повече време, също могат да зависят от него. Така че това са нещата, които бяха в днешният урок. Благодаря ви, че ми слушахте. Ако трябва, изгледайте видеото още веднъж, защото това са важни неща за всеки човек, даже и за вас. До утре!